Здравейте! Казвам се Златка Кипова. Аз съм собственик на моят магазин Хаджидимово. Занимавам се с търговия от 13 години. Вече почти година сме част от програмата на Метро, моя магазин. Собственият бизнес е риск, но да имаш партньор, който те подкрепя, да бъдеш част от голямо семейство, като това на Метро, е сигурност. Решихме да станем част от моя магазин съвсем спонтанно и много бързо, но това беше най-добрата крачка, която ние направихме за нашия бизнес. Откакто станахме част от програмата на моят магазин, се работи много по-лесно. Най-важният съвет, който ми дадоха експертите от Метро, беше за подредбата на магазина, така че стоката да бъде добре изложена. С помощта на Метро постигнахме новия и по-добър облик на магазина. Стана по-модерен, по-конкурентно способен. Това определено подобри покупките в магазина. Откакто съм част от търговската програма на Метро, оборотът ми скочи с 20% още в първите 3 месеца. Рекламата, която ми предлага Метро, брошурата, която имам през определени периоди от време, заинтригува моите клиенти. Това, че имаме телевизионна реклама, със сигурност променя потока от клиенти. Метро като партньор е приятел, който дава най-добрите насоки. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.